about to go, yo. Shorty dropping low to pick it up. She like a yo-yo when I'm getting so much. Throwing flashbang. Здравейте, хора, аз съм Смайли и сега ще играя CSGO. И да, нека да започваме. Може да има малко лак. Не, може би много. Тук намерих някакъв сервер и сега ще поиграя малко. И съм пълния бутак тук. Така че не мога да играя или... Ако мра постоянно, сори. Хора. Така, момата не е в мене, момата е в някакъв друг, обаче, тук не е никой, тук са убили някакъв, оу шит. Как така, не му играя. Не гледайте, че убивам хора, това е просто лък. Тук има някой. Не знам сега кой се появи тук. Никой, добре, залагаме. Нека да се... Оу, шит, пръснаха ме, what the fuck? Някакъв му пръсна, има стрес, много гано. Ще вземам бомбата. Да, той е с АВП-то. Трябва да взема АВП-то. What the fuck? Сега ще го взема. Гледа. Гледа го съм, какво прави. Е, ще го взема. Да, взе го, добре. Супер! Нищо. Не да се опитам сега аз да го взема това ВП. Факт, не мога. Що не мога, бе? Аре, купай си гранатки. Мога не мога. What the fuck? Какъв е сега това лак? Някой може да ми пише. Ау! What the fuck? Гати флашките, бре. Кажи ми, че има ВП, моля те. Ма ни, няма ВП. То спечага така, ме, стресно е. Може да печелим. Мисля, че бомбата няма да е в мене. What the f... Ко стана е? А. Добре, хора, ще се върна, когато сменим мапа. Здравейте, пичи, тук съм. Бързо. Не сменихме мапа. Пак същия мап. What the fuck, не. И си взех някакво тъпо оръжие вместо Digo. Сега ще ме затрелят на място. Оу, ще виждам. Та бе! Гати улия. Аз да вървя след тос. Оу, what the f... Не. Всяко му би няма да е честно. Аз не знам къде. Ау! Много гано му бе. Така. Не чакай, бе. Не може да съм добър. Стос. Мисля.
Ima AWP. Išim u bjedu. Au! Koliko se? Leleni moj igra. Može utre da snimam na CS1.6 AWP server. Ja snimam DS2, što ti imam ključ, da sam snimao na DS2. Така че снимам малко AWP сервер, после ще снимам на Deathrun. И така, хора. Да, печели ли кил? Не. Я? Я да види? Не, не съм печели. What the fuck? Моя стои като пукал. Залагат бомбата, опаче сега ще не убият. Тото си личи. Ето. Ще го уби. Ето. Не знае, стои... Това е с АВП-то, така си мисля. Арве. Еле, мани, нямам... За АВП, бе. Добре, че имам граната капа. Шет. Вземи си гранатката и зур... Чат, чувам някой. Оу! Уу, как го гръмнаха! Не дей, пич. Не ма флаш. Оу! Не. Не. Лошо куче, лошо куче. Добре. А беше. Бързо! А. То също, също да живота, fuck man. Е, поне сме... Добре, бе. Убихме един. Двама дъжди съм убил, един път съм убрял. Не, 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 чакай сега. Да, на това. Е, като не виждам нищо, какво правим, бе. Ай, помисли, че го убих от тъпа. Сигурно пак над 100%. Ето, що не стрелят. Не чакай, мое... О, те са 3, 4, 5, 6, има, what the fuck. И не са тука на Б. Are you serious, bro? Не, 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 не. Тишин, опа. Добре, убих двама. Колко са? Трима. А, убиха. Еми. Поне убих двама, what the fuck. 4 кило вече. Не чакай, бе. Ау, ес, бе, бе. Това чаках АВП-то. Сега, и ако не мога да играе с АВП-то, напърно не знам. Не, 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 аз ще пазя тук. Идват. Мой отива, обаче ще умре. Какъв е смисъл? Така. Ай ще...
Аре бе! Не ме загубиха АВП-то, what the fuck? Да, да. Не така ще го убиеш, браво. Всичките са на... Ярда, бе. What the fuck, man? ОМГ! Как го пръсна сам. Къде бе? Ще ги убият нашите. What? Главичка. Тъпо, пръснам канчето направо. Пръснам главата. Арве, много се оглеждаш, бе. Арве, на Б. Или на А-то, или на Б-то. Значи на Б. Не, не, май на А. Да, на А, обаче... Не, моя нещо... Ао, преснаха му канчето. Не, ми така става. Ето е набил на Б. What the fuck? Моите не му играят. То и аз също не му играя, аз съм бутак. Да, fuck, man. Are you serious, bro? Трябва да се напълно сериозен, бе. Виж така, какво ще направиш. What? Двама... Shit. What? Това ги пръска, бе. What the fuck, man? Ако има още един, няма повярвам. Няма никой, добре. Аре, бе, идиот! Шо краеш, бе? Крадец. Иди, ходи си такъв. Тъп, половината измирах. Воу, пръскат. Втория път не. Така. Мислят го за хак, what the fuck? Дали сега откъде? Да го очаквам този. Може би тук. Ааа, бе! Ай, шет, на ад. Давайте, гол, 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 ще ги убием всичките. Ще ги изнасилим сега. Ние сме повече. Как? Как не успях да го убия? Направо се чуя на себе си, what the fuck? Стрелях му главата и той не умря просто. Какъв е този живот? Не минахме мапа даже. Ай, малко мюзик няма да езде. Дай му! Опа, опа, оп, оп, оп. Оу да. Трябва да се единичка. Значи хора, ще се върна когато ми зареди това нещо. Добре хора, вече съм тука. И... А, тия. А, тия. Али си, али, да. Добре, кога да натисна 7 или 9, не знам. Ако да натисна 9. Добре. Но купрете. Може някой да ми писам. Няма да видя. Аз вече снимам, не ми пука.
Но този мап не го знам. В този мап може да направя 5 рунда и айде да изчезвам. Ще спя на клипа хора. Да знаете само. Така. Нека да започвам. Да започна бъркотият сега. Което и дигове. Не виждам нищо, бе. В този мап не съм играл изобщо в живота си. А в CS 1.6 мога да съм играл. Но може и не си спомням. Нека е. Ай, шет. Ау, майко му дърво! Съжалявам, че псо хора, съжалявам. Просто... Гледайте мое какво правите. Иначе печелим, what the fuck? Are you serious, bro? Те са протка. Или сървъра е друг, може би. Аз съм единичка обаче. Как си знам, че съм единичка? Стопът се някакъв такъв. Аре, да, добре. Ще го ударя. Ще го стрелям. Един път и той няма да мре. Аре сега. Упрете си играта само. Гле, никой не залага в мета. А, чакай. Аре, пич. Оу, мама. Аре, пичи! Залагаш имата бомба. А, така... Я да ми сега да ще го убили. Колко са? Двама. Ни сме... Трима. Да, да. Как ще го оцели, бе? Еле, майко, не му играя. Може и да вляза в АВП сервер на CSGO. Ще се опитам, бе. Правя последния рунд и айде. Мисля, че съм умирам тук. Да, фак. Сега стопят си някакъв изур, че ми излезе от тук. Смок ли? Абе... Ау! Там са, ей, там са... Бъгна ми CS Source. А, не, CS готов. Не виждам нищо. Ау, шит! Умирам. Шо умра хора? Томон. Аре бе! О, аз съм, чакай! Аре, не чуе, добре. Добре хора, аз бях Смайли и да не ви е харесо. Не мисля, че ви е харесо, ама нищо. Аз бях Смайли. Коментирайте ако искате. Subscribe, лайк и чао.